Да ме допълнят, ако нещо пропускам. Добре, аз предлагам да започваме. Добре дошли отново на всички. Темата на днешния вебинар е депозитните системи в Европа, опитът на Финландия и Литва. И сме много щастливи, че днес с нас са нашите чуждестранни лектори, които директно от кухнята, както се казва, ще ни споделят техния опит в техните страни. Бих искала да представя екипа на За земята. Това са Евгения Ташева и Елеонора Йосифова, които... Жени, ти можеш да помахаш. които работят по тема нулеви отпадъци и конкретно върху депозитната система. Аз съм Десислава Стоянова, ще фасилитирам тази дискусия и съм част от екипа на За земята, екип Икономическа справедливост и нулеви отпадъци паралелно от доста години. Искам да кажа още една техническа подробност. С нас са двама преводачи. Това са Мартин и Бистра, които ще превеждат. Имате един бутон, зависи от програмата, от версията на Zoom, която ползвате и операционна система, но долу, по-скоро в десния ъгъл, може да си изберете Interpretation, езика, на който да ви се превежда. Ако имате затруднения, пишете ни в чата, ще се опитаме да ви помогнем. И така, започваме с Евгения Ташева. Защо България има нужда от депозитна система? Жени. Благодаря. Благодаря. Бих искала да ви благодаря за това, че се присъединихте към нас в този работен следобед. Надявам се, че това, което ще чуете и видите днес, ще обогати вижданията ви по въпроса за депозитната система, и това е целта всъщност на упражнението. Може би две думи за екипно отпадъци и за Сдружение за земята, за тези, които не ни познавате. Сдружението е доста отдавна сформирано с общи екологични цели. Постепенно започваме да работим по по-конкретни и повече теми, като пластмасата и по-специално намаляването на замърсяването с пластмаса е много основен фокус на нашата работа последните поне 4-5 години, а и преди това, разбира се. Това, което аз съвсем кратко просто ще въведа, защото мисля, че основното, което имаме да чуем, е от нашите гости, които също любезно се съгласиха да отделят днес от времето си, за да ни покажат как работят депозитните системи в техните страни. Аз бих искала да кажа, че напоследък темата в България, разбира се, доби повече видимост, още започвайки от зимните проливни дъждове, които изложиха на показ голяма част от натрупаните в деретата отпадъци, не само, разбира се, пластмасови и всякакви други. Такива гледки, разбира се, никой не харесва и всички съм сигурна, че бихме искали да знаем как да ги премахнем и да ги няма занапред. За жалост, в България практиката показва, че специално пластмасовите бутилки, които се видяха много ясно на снимките от подобни замърсявания, вместо да попадат където би трябвало в жълтите контейнери за разделно събиране и след това да бъдат рециклирани, много-много често ги намираме в, както казах, речни дерета, в природата и дори в отпадъците събрани и сортирани, тези, които са останали след сортиране, за да бъдат депонирани и изгорени. Това е много странно за нас. Как може при механично сепариране все още да остават бутилки, изхвърлени от процеса, а не отделени за рециклиране? И тъй като, нали, това е точно обратното на това, към което се стреми Европейския съюз и България като част от него, а именно преминаване към повече кръгов модел икономически, отколкото ли не купуваме, произвеждаме, купуваме и изхвърляме. За да може тези материали да бъдат върнати обратно в икономиката, Европейския съюз е предприел вече поредица от мерки и законодателни изключително такива. Едно от най-важните и може би най-малко обсъжданите за момента у нас, това е новия данък върху пластмасата, който се събира от държавите членки,
за финансиране на европейския бюджет. За всяка държава ще е различен според количеството нерециклирани пластмасови опаковки. Това количество, разбира се, предстои да се уточни точно колко е за всяка държава членка. България дори ще ползва някакво намаление от този данък поради по-ниския стандарт, нали, на доходите и така нататък. И въпреки това се очаква той да от порядъка на поне десетки милиони евро годишно за България. Другото ново развитие, което със сигурност ще промени пейзажа у нас, е, че пак от Европа има нов метод за изчисление на рециклираните количества, който се очаква по експертни оценки да понижи докладваните резултати от генерално, нали, на средноевропейско ниво с 1,30%, което значи, че изведнъж ще имаме много голяма дупка за покриване. Да не говорим, че България в момента дори да изпълнява целите за пластмасови опаковки, далеч не изпълнява общите цели за рециклиране. Нали, други неща, които също се задават, са, знаете, може би, директивата за ограничаване на вредните въздействия от еднократни пластмаси, с която в пакет вървят и нови изисквания към системите, които в момента действат за разделно събиране на отпадъците от опаковки специално. И особено сериозни са изискванията именно към събирането на пуснатите на пазара пластмасови бутилки. Точно за това обръщаме внимание точно на този поток, защото за него вече има добре установени лесни решения, доказали се във времето и в много места по света. Но специално говорим за трудността за изпълнението на член 9 от директивата, който изисква разделно да се съберат или да се съберат обратно 77% до 2025 отпуснатите на пазара пластмасови бутилки, а 90% до 2029. Това е страшно скоро. Бих искала да ви покажа една карта на нивото в момента на разделно събиране и рециклиране на полиетилен терафталат в Европа. Надявам се, че ще мога да споделя екрана, за да я видите. Така, вижда ли се добре, че така имаме обичайно добре представящите се северни страни, Норвегия, Швеция, Финландия с 80-90% и нагоре. И имаме България с 22%, която всъщност в момента не мога да ви покажа много добре. Показана таблицата, но се вижда, че е на най-ниско ниво, с изключение на Малта и Кипър, за които просто няма данни. Тази информация всъщност идва не от кой да е, а от Асоциацията на производителите на безалкохолни напитки и на минерални води в Европа. Така че би следвало да бъде доста уверена. Още нещо бих искала да ви споделя, и това са резултатите от един доклад, който съвсем скоро излезна, който изчислява колко контейнера за напитки от различни материали, не само пластмаса, се похабяват, така да се каже, годишно в европейските страни членки. Ето тази графика, надявам се се вижда, показва следното. Разграничени са държавите членки спрямо това дали в тях има действаща депозитна система и дали има по-така сериозен дял на опаковките за многократно употреба и повторно пълнене. Това са зелените барчета, Германия, Хърватия, Холандия. Виждате, че там броя контейнери похабени, това означава или изхвърлени на депо, или изгорени, или изхвърлени в природата, но не рециклирани, нито използвани отново. Това са, разбира се, Германия шампион, 10 бройки на глава от населението годишно. Ако отидем до лилавите барове, където се намира и България, за жалост, това са държавите, в които нито има действаща депозитна система, нито има сериозен дял на опаковките за многократно употреба и повторно пълнене. И се вижда, че у нас това разхищение се равнява на 131 броя контейнери на глава от населението годишно. От тук, всъщност, благодарение на този доклад, виждаме и данните за България малко по-подробно, които показват, че при въвеждане на депозитна система, почти веднага, и мисля, че това ще го видим след малко и от пример от Литва, почти веднага се виждат директни резултати за по-добро и контейнерите, които се похабяват годишно вместо 131 за България, биха станали 23.
Така, без повече, може би, подробности, но само да се върна отново за момент на данъка за пластмасата, защото той е свързан именно с тези похабени, изгубени за икономиката опаковки. Всеки тон струва 800 евро. Така че е много интересно нашата държава къде ще реши да насочи този данък. Тоест, кой ще го поеме, според нас е редно това да бъде поето от производителите на тези стоки, за да може действително да се получи така, че има директен финансов стимул за пускане на за повече рециклиране, за повече рециклирани опаковки на пазара и така. Ще продължим със сигурност дискусията след това, в края на събитието, но за сега аз ви оставям и давам думата на нашите бездни гости. Благодаря, Жени. Аз искам да приканя участниците. Ако имате въпроси, да ги запазите за края на дискусията или да ги пишете в чата, ние ще ги съберем и ще отговорим. Сега се отправяме към Финландия и давам думата на господин Томи Вихавайнен, който управлява депозитната система в Финландия. Може би той може да каже няколко години за опита си и да разкаже за опита в Финландия. Имате думата. Thank you. Thank you very much. Благодаря. Казвам се Томи Вихавайнен. Начело съм на компания, която оперира с депозитната система. От 10 години работя в този бизнес. Ще ви покажа няколко слайда, които демонстрират финландския опит, финландската система и основните принципи, на които тя почива. По-късно можем да продължим дискусията и да чуем, ако имате вие някакви въпроси. И така, надявам се, че виждате добре. 2 милиарда постъпки в полза на околната среда през годината. 5,5 милиона е нашето население. И всеки от нас през годината връща 373 опаковки от напитки. Това се равнява на 88 милиона килограма. 88 милиона, които са 10 пъти айфовата кула. Като цяло ние връщаме 93% от опаковките. Тук става дума за PET, за стъклени бутилки. Включваме в този процент всички тези видове опаковки за връщане. Опаковки връщат 5 милиона и половина души. От тях 251 са кенове, както виждате. Защо се случва това? Какви са факторите? То някъде това се дължи на навик. Ние оперираме по този начин вече десетилетия. Научили сме се така от родителите си, те пък от своите родители. Освен това имаме съзнание за проблемите на, на околната среда и последното едно-две десетилетия сме значително по-осъзнати. Роля игра и удобството. Участват вериги магазини, има пунктове на много места. Където и да отидете в магазин, може да намерите пункт за връщане. На тези места е изключително лесно и удобно да върнете амбалажа. Имаме голямо покритие в това отношение. Десетки хиляди точки, където се събира депозит.
deposit values are correct. They are good. They are good. Допълнително депозитите, които начисляваме, са адекватни и стимулират потребителите да връщат опаковките. Кои сме ние? Нашата компания, основана 96-та година, започнахме с връщане на кенове. След което през 2008 година включихме в системата и рециклируеми пластмасови бутилки, след това стъклени бутилки през 2011 и 2012. Нашият оборот е 80 милиона евро. Малък персонал имаме, в общи линии сме 13 души. И като естество сме компания с нестопанска цел. През 2020 година ние сме приели в нашата система 2112 кена, които са влязли в нашата система като върнати. 19700 метрични тона алумини са рециклирани, 15000 тона пластмаса също, 52000 тона стъкло. Имаме машини за обратно изкупуване около 4000 в различни магазини. Около 4600 точки и пункта за изкупуване на бутилки за потребителите и още 9500 такива пункта в хотели, ресторанти и места за кетеринг. По отношение на кеновете, миналата година процента върнати беше 94, депозитът е 15 евроцента. Работим с обем от около 1,4 милиарда кенове, които са върнати през 2019-та. Когато кеновете биват върнати, ние ставаме собственици на материала и го продаваме отново в европейски държави. Той се рециклира и в последствие фабриките произвеждат нови кенове. При пластмасовите бутилки 92% се връщат. В зависимост от вместимостта на бутилката, депозитът е 10, 20 или 40 евроцента. Обемът върнати бутилки е 540 милиона през 2020, 15 000 пластмасови бутилки. Като тези от прозрачна пластмаса могат да се рециклират и да се превърнат в нови такива. 93% от бутилките са точно такива. Цветните пластмасови бутилки също могат да се използват, за да се рециклират и да се превърнат в суровина. Рециклируемите стъклени бутилки, при тях връщането 87%, депозита винаги е 10 евроцента. Миналата година имаме 134 милиона върнати бутилки, което е 52 000 тона рециклирано стъкло или 18 000 продукта. По същия начин, когато е прозрачно стъклото, лесно се рециклира и се произвеждат нови бутилки. В Финландия има данък върху опаковките при определени напитки. Има вариант обаче той да се избегне, ако фирмата се присъедини към депозитната система. Данъкът е 51 евроцента на произведен литър напитка. Да се присъединиш към системата за депозити не е задължително в Финландия. Системите са одобрени и се контролират от нашето Министерство на околната среда. And, what products are included? Practically all drinks.
Какво се включва в различните категории, за които важи този данък върху опаковките? На практика става дума за всички напитки, различни газирани напитки, алкохолни напитки, минерална вода, газирана вода. Ние събираме празни опаковки, така че за нас няма разлика за какво са били използвани. Те стига да се отзоват в крайна сметка при нас. Става дума обаче само за кенове, стъклени бутилки и пластмасови бутилки. Има постановление на правителството за депозитната система за опаковки от напитки. Има минимални депозитни стойности, които следваме. Има цели за рециклиране, 90%. Има също така изисквания за одобрение в регистъра на производители. Това означава, че депозитната система трябва да отговаря на определени изисквания и съответно производителите, които я използват също. И разбира се, има и задължение за докладване пред властите. Можете да видите повече на този PDF, към който има връзка на слайда. Каква е мрежата, с която оперираме? Както казах, ние сме малко, само 13 души сме. Толкова малко сме, защото работим с подизпълнители. Ние администрираме данните, работим с тези подизпълнители, администрираме депозитите, но като цяло реално работата се извършва от нашите партньори. Това, че работим с тях, ни позволява да бъдем гъвкави и да сме готови да се разраснем. Това е нашия подход. Има различни модели в различните държави. Никой не може да каже кой е най-добрият вариант. Ние така действаме. За момента сме доволни от този подход. Имаме огромна мрежа от най-различни партньори. Лично аз отговарям за връзките с производителите и с вносителите. Работя също така и с IT-системите и комуникациите. Така че работя с широка гама от най-различни партньори. Всеки ден се срещам с най-различни хора. Има ред споразумения, които ни помагат да си вършим работа. Системата се базира на баркодове, благодарение на които се идентифицира продукта, когато той бива приет, когато се продава, когато се връща от потребителя. По този начин ние контролираме и управляваме финансовите потоци в мрежата. Всяка страна, разбира се, има различна част от финансовите операции, отговаря за различна част от финансовите операции по различни тарифи. Важен е какъв е материала. Опитвам се да държим високо качество на събираните опаковки, те да бъдат чисти, да има висока стойност на материала, за да може да се използва за нови опаковки. Опаковките се сортират, трябва да не са били смесени с общ отпадък. Така че събирането е изключително важно. И то е свързано с стойността. Трябва да има депозитна стойност, която да бъде отбелязана и по закон. Има хиляди машини за обратно изкупуване. И всички бутилки, които се приемат през тях, трябва да бъдат сортирани адекватно от тях. Това гарантира, че ще бъдат адекватно изплатени съответните депозити на потребители. Аз отговарям също така и за връзките с хората, които държат тези машини. Yeah, recognition is very important. Secure correct payment.
Информацията също е много важна, за да може да се плати, да се върне депозита на потребителя, да се сортират правилно материалите и да се разпределят съответно правилно разходите. Както вече казах, машините за обратно изкупуване разпознават баркода на съответната опаковка. Ние сравняват информацията с базата данни. Два пъти месечно и два пъти годишно получаваме агрегирана информация. Два пъти месечно актуализираме базата данни и се грижим за връщането на депозитите. Колкото до логистиката, това е критично важна част от нашата работа. Имаме около 13 000 пункта за събиране на амбалаж из цялата страна. Всеки магазин, който продава бутилки за опаковки на напитки, трябва да приема обратно тези бутилки. Така че на практика това се случва навсякъде. Ние сме доста голяма територия. Ето за това сме предпочели да работим децентрализирано. И да пресираме, да пресоваме, прощавайте, амбалажа, колкото се може на по-ранен етап, за да не се транспортира въздух. Когато производителите на напитките и търговците на едро извозват своите продукти до магазините, на връщане те взимат върнатите бутилки. Това е един от начините, по които работим, който много ни улеснява. Има около 150 терминала, където върнатите бутилки се разпределят. Балират се опаковки. От всички видове материали. Виждате тук колко е голяма Финландия и как е разпределено населението. Повечето от нас живеят в южната част. В Лапландия няма много население. Разстоянията са много дълги. Камионите трябва да шофират дълго време. Затова е много важно наистина да системата да е добре разпределена териториално. Винаги продаваме на повече от едно места. Като идеята е да, това да подсигури доставките. Може понякога да се получи така, че някои от рециклиращите компании отказва да вземат опаковките и ние имаме нужда от друго място, където да можем да ги занесем, защото те продължават да влизат в системата. Така че задължително работим с няколко места едновременно. Но всичко това е свързано и с цените. Целият процес започва, когато продуктът бъде продаден на един потребител. Ние правим фактури за депозита и разходите за рециклиране. Таксата за рециклиране е важен елемент за покриване на разходи. Продаваме и много материали, печелим добре от това. Пет, алуминий дават добри приходи
за покриване на разходите от системата, но все пак е необходима и тази такса за рециклиране. Тъй като сме организация с нестопанска цел, не можем да имаме печалба и е наш принцип, че всички такси са въз основа на реални разходи. И така, това беше моята презентация вкратце. Ако има въпроси, не се колебайте да ги зададете. Thank you. Благодарим на... Благодаря. Томи, ако имате директни въпроси за пояснение върху презентацията, сега е момента да ги зададете. Имаме около 10 минути за това. Ако са въпроси за дискусия, ще ви помоля да ги запазите за края. Въпроси? Може директно да ги зададете, ако желаете. Yeah, I just saw one question in chat. Видях един въпрос в чат. За разходите за транспорт. Има два различни елемента за покриване на разходите за търговците на дребно. Плащаме такса, която ги възмездява за това, че обслужват системата и тя се плаща въз основа на опаковка и се изчислява въз основа на материала, който получаваме от тях. Също и за транспорта ги компенсираме въз основа на това какъв транспорт извършват за нас. Тези такси би трябвало да компенсират търговеца на дребно, а не да са някакво подаяние, да го компенсират за реални извършения. To investment of. Извинете, каква инвестиция? Започнахме през 96-та година. За жалост нямам точни цифри за това как е финансирана компанията по това време, но собствеността на компанията е 50% в ръцете на търговците на дребно и 50% в производителите. Търговците на дребно са предимно две големи вериги, които доминират на пазара на търговия на дребно, държат 90%. И третата е верига за продажба на алкохол. Има и три големи пивоварни в Финландия, най-големите пивоварни от страна на производителите. Така че това са доста големи играчи на пазара и когато са започнали системата, не знам, нямам данни. Това е било много отдавна, така че нямам тази цифра. Интересуваме колко е дълъг жизненият цикъл на пластмасовите опаковки, брой рециклирания и какво се случва с тези, които се изваждат от него поради невъзможност за по-нататъчно рециклиране. Изчакваме правила просто. PET bubble. PET бутилките могат да се рециклират няколко пъти. Но когато се ползва рециклиран PET за нови опаковки, винаги се добавя и нова, неизползвана пластмаса. И в момента този процент се увеличава,
но ми се струва, че не могат да се рециклират безкрайно много. Структурата на ПЕТ остава същата. Не съм много сигурен, но дългосрочно губи нещо от структурата си. Към момента в Финландия се ползват доста пъти, но бутилките, които са от 100% рециклиран ПЕТ, не са много. Алуминиевите кутийки могат да се ползват вечно. ПЕТ, обаче рециклираните ПЕТ бутилки не са толкова лъскави. Макар да ползваш прозрачен, той не остава толкова лъскав и прозрачен. Става малко по-сив бутилките, които са от изцяло рециклиран ПЕТ. Какво се случва с материала, който не е подходящ за по-нататъчно рециклиране? Да. Нашия ПЕТ отива в, за различни решения за пакетиране. Ползват се за различни решения за опаковане и като суровина за текстилната промишленост. Също капачките се ползват отново. Те не са ПЕТ, но се ползват за различни решения. Така че не остава много като смесен отпадък. Може би по-скоро етикетите най-вече. Те се изгарят. И след това може би ще преминем към следващия лектор. Става дума за ето, целият бюджет ли се финансира от данъци и каква част се финансира от производителите на опаковките? In this kind of solution, when it's a private company. Това решение, когато е частна компания, се финансира изцяло от членовете на системата, така че няма никаква държавна подкрепа. Има ли смисъл при депозитна система от организации по оползотворяване на опаковки или двата метода за събиране могат да работят паралелно? Как мислите? If I understood correctly, was the question that should we? Правилно съм разбрал въпроса, то е дали ние самите като оператор трябва да ползваме материала? Има ли смисъл това? Yes, we could do that, but in some. Да, бихме могли. Но до определена степен въпросът е и дали количеството, което събираме, би оправдало това или е по-добре да разчитаме на партньори, които работят с огромни обеми и имат оборудването и знанието. Така че зависи от това колко е голям колко е голяма съответната компания, колко материал събира. Може да се прави, но това е бизнес решение. Дали има смисъл да направиш собствен завод? Не съм много сигурна дали въпросът беше разбран правилно. Поне аз както разбрах, дали е възможно паралелно функциониране на депозитна система като начин за събиране на опаковки от напитки, заедно с система за разделно събиране, която се оперира от така наречените Packaging Recovery Organizations, т.е. на български организации за оползотворяване на отпадъци от опаковки, която функционира в България от повече от 15 години.
дали има конфликт между тези две системи в Финландия. Sorry, the decision was two simultaneous talking because the other one didn't go mute on the background. So, съжалявам, но чух и двама ви да говорите един през друг и не можах да разбера нищо. Може ли преводач? On your own, yes. Oh, okay. Yeah. Let's see. Yeah, thank you. Да, разбрах, благодаря. We actually have this kind of setup in Finland as well. Да, всъщност в Финландия има такова събиране, които събират без депозит. Но ние тъй като връщаме депозит, събираме големи обеми. Ако нямаше депозит, всички алуминиеви кутийки биха отивали в другата система. Но ние правим двете неща успоредно, така че те събират по-малко материал. Говорим за различни опаковки. Ние събираме различни тип опаковки. Същото важи и за събирането на пластмаса от домакинствата. Всяко домакинство го прави. Това са различен тип опаковки и двете системи работят успоредно, без никакъв конфликт. Има един въпрос, мнение, което аз бих оставила за общата дискусия. Как да започнем разговор с правилните заинтересовани страни, и аз вярвам, че на този разговор има заинтересовани страни, които могат да споделят и тяхната гледна точка. Ще се радваме на това. Може съвсем накратко и преминаваме към следващия лектор. Каква е ролята на държавата и общините в успешното функциониране на депозитна система и какви са другите ключови фактори? Мисля, че този въпрос да го оставим също за крайната дискусия и да видим все пак какъв е примера от другия наш гост. Благодаря на Томи Вихавайнен за презентацията. Ще имате възможност да говорите с него и в края. Изпратим презентациите на нашите лектори. Обръщам се към Саулиус Галадаускас, надявам се правилно да произнасям името му, който от 2009 до момента е президент на Литовската асоциация на пивоварите и директор на уличното предприятие депозитна система за многократно зареждащи се стъклени бутилки. Саулиус, вярно. Hello. I appreciate very much. Здравейте. Благодаря за презентацията на Томи. Беше много добре структурирана и ни представи как работи тази система. Моята презентация е малко по-пропагандна. Защо трябва да правим това? Как го направихме и защо правихме в нашата страна и колко добре функционира? През 2013 година управителя на системата Green Dot, зелена точка, която вече се сблъскваше с някои проблеми и
аз ги помолих да се погрижат тя да бъде устойчива дългосрочно. И те си поставиха много високи цели за увеличаване на събирането на такива опаковки. И той ми каза, че вижда дългосрочна устойчивост, защото за да бъдат постигнати тези дългосрочни цели, ще бъде много скъпо. И тогава трудно биха били постигнати. И трябва да обмислим преминаването към депозитна система. Тогава говорих с членовете на пивоварната асоциация и те казаха, нека да сравним, да направим едно кратко изследване и да сравним тези две системи. Имахме известен опит от Естония и скандинавските системи, защото членовете на нашата асоциация предимно са собственост на скандинавски компании. И тогава решихме, че е по-добре да се премине от контейнерна към депозитна система. И през 2014 година вече имахме законодателство. През юни месец 2014 се прие законодателство и три асоциации на пивоварите, на търговските дружества, производителите на минерална вода и на търговците на дребно, основахме администратора на депозитната система. През 2016, февруари 2016, започнахме дейност. Задължителната депозитна система има три типа материали, които събира. 5 метални кутийки и стъкло. Алуминиеви и желязни кутийки и стъкло. След това имаме различни продукти, бира, бирани смески, сайдер, други ферментирани алкохолни напитки и смески, безалкохолни напитки, води, сокове, нектари. Годишният обем е около 660 милиона опаковки за напитки. Как функционира? Функционира малко различно от Финландия. За потребителя е същото. И много ми хареса първия слайд на Томи, където той представи факторите за насърчаване на високите степени на връщане. Удобно е. Имаме същата структура за потребителя. Потребителя купува в магазина, връща в магазина и плаща депозит, когато купува, този депозит им се връща, когато върне опаковката. Системата е автоматизирана. Как се движат парите? Производител, например пивовар, продава на търговец на дребно. За всяка опаковка, която продават на търговеца на дребно, те взимат депозит. И 100% от този депозит веднага се прехвърля на администратора на депозитната система. Когато търговецът дребно продава на потребителя, той взима тези пари от него. Когато потребителя върне опаковката, парите му се връщат.
администратора на депозитната система тогава връща парите на търговеца на дребно. Не потърсените депозити, които са около 7%, остават като печалба за управителя, дружеството, което управлява депозитната система. Като вече казах, депозитната система е в висока степен автоматизирана. Имаме общо 2,7 хиляди пункта за събиране на опаковки и около 1000 места за събиране на опаковки са с автомати и около 1100 са с ръчно събиране, но 89% от опаковките се събират чрез автомати. На някои места, в някои магазини има по няколко автомата, в някои места по един, но автоматите събират 89% от опаковките. Много удобно за потребителя, но е удобно за системата и е много прозрачно. Производителите трябва да отбележим опаковките с съответното лого, което дава информация, че към тях има депозит. Също като в Финландия. Трябва да избереш баркод, който е уникален и депозита се отчита само посредством баркода. Знака, символа е просто за информация на потребителя, но баркода е това, което е важното, за да ви се върнат парите. Той може да бъде както универсален, така и уникален за конкретната опаковка. В Литва, Латвия и Естония, така наречените балтийски страни, много често биват разглеждани като един пазар и много големи мултинационални компании като Coca-Cola и други склонни да ни разглеждат като един пазар и обикновено имаме един баркод и за трите пазара. И може да имате депозитна система, стига този универсален код да не води до събираемост над 100%. На други места обикновено кодът е уникален. Взимаме 10 евроцента депозит за всяка опаковка, без значение нейния размер и материал. Потребителя трябва да значи, че всеки депозит е 10 цента. Бих искал да кажа малко повече за стойността на депозита. България е по-близо до Литва, отколкото до Финландия или Германия. Когато депозита е много по-висок от цената за производство на пластмасова бутилка, това е голям стимул за измами. Затова ние съветваме депозита да е малко по-висок от разходите за производство на празна опаковка. Не много по-висок. Ако пък е прекалено нисък депозита, тогава не е голяма мотивацията за потребителите да върнат опаковката. И финансирането на депозитната система беше въпроса към дали двете системи могат да функционират паралелно. Той говори правилно за опаковки, които попадат
в законодателството за депозита. Единственият начин е депозитната система. Всички други опаковки, като множество други опаковки на други хранителни продукти, които не са напитки, разбира се, остават в системата с контейнерите и нея трябва да я има. Двете не влизат в конфликт, не си противоречат. Така търговците на дребно имат техните задължения са да вземат депозита от потребителите, да го върнат на потребителите, когато те върнат опаковките. И ние плащаме системата, дружеството, което я управлява, се притежава от търговците на дребно и производителите, но производителите трябва да финансират системата. Затова ние покриваме разходите по събиране на опаковките, които имат търговците на дребно. Трудно е да се постигне споразумение какви са разходите. Ние също сме организация с нестопанска цел и ни е трудно да постигнем съгласие какви са разходите по обработка. След дълги дискусии и доста напрежение между производителите и търговците на дребно, накрая постигнахме споразумение да наемем трета страна, надеждна одитна компания и избрахме Стендия. Но би могла да е някой от другите големи и се споразумяхме каквото Ernst & Young установят като стойност на обработката да го приемам. Те направиха изследване за участието на производителите, участието на търговците на дребно и в течение на половин година имахме интензивни работилници и съгласихме за модела. Ernst & Young отсъдиха, ние го приехме и сега вече не спорим за това какви са разходите, какво е печалба и така нататък. Това е много важно. Каква е системата за приходи? Има два канала. Това са продажбите на сурови материали, които представляват 30% от нашия приход. 17% идват от непотърсени депозити. Имаме обаче много най-различни видове разходи. Тогава, когато вземем приходите и разходите, излизаме на минус и разликата трябва да се покрие от производителите. Те плащат за всяка опаковка, която пускат на пазара и съответно покриват разхода за нейното събиране и възстановяване. 53% това са субсидиите от производителите. Какви са резултатите от събирането и рециклирането? Например, по отношение на PET бутилките. Преди да въведем системата, най-по-малко от 33% от бутилките биваха рециклирани. В рамките на първата година достигнахме до 74%. След което се качихме до 92-93% през следващите години. Както виждате, дългосрочната цел за 2029, поставена от Европейския съюз, е 90%. Тоест, ние постигнахме още през 2017 година. Ето едни числа, които като за Литва са доста впечатляващи, защото ние сме
държава, по-малко 3 милиона е нашето население. Така че този слайд е по-скоро за вътрешно потребление. Не знам дали впечатлил Финландия, например, до такава степен, или пък Норвегия, или Германия. Може да впечатли обаче Естония или Латвия. Латвия стартират своята депозитна система до година. Какво можем да кажем за качеството на събирания рециклиран амбалаж? Вече стана дума за това. Някои типове материал, като например алуминиевите кутийки, достигат 100% рециклиране. Има такъв висок процент и при стъклото, колкото до пластмасата. Аз не смятам, че трябва да се вманячаваме и да гоним процента и там. И да се опитваме да постигнем от всяка бутилка нова бутилка. Там не е необходимо действително да гоним 100%, защото качеството пада. Но пък суровините в такъв случай отиват за употреба на други продукти. Действително, жизненият цикъл в случая е по-кратък и в крайна сметка все пак стига до бокука. Искам нещо да добавя. Смятам, че то ще ви е интересно за многократно зареждащите стъклени бутилки. През 2004 година законът въведе задължителна система за този тип бутилки. Системата започна да функционира през 2006 година. Преди това системата за изкупуване на бутилки, обратно изкупуване, беше на доброволни начина. Смятам, че България също е практикувала техническа това. Дали може да има молба да направите презентацията на слайдшоу, понеже не се вижда много добре. Oh, sorry. I thought that I am on. Благодаря. So, deposit system for refillable bottles is... И така. Депозитната система за стъклени бутилки е в сила от 2006 година. Там обаче се подхожда по различен начин. Токът от производителя към търговеца на дребно, от търговеца на дребно към потребителя, след това обратно от потребителя към търговеца на дребно и от търговеца на дребно пак при производителя. При еднократно използваните бутилки, те отиват при търговеца на дребно, след което отиват в центрове за преброяване и подготовка за рециклиране. Многократно зареждащите се стъклени бутилки обаче вървят по предишно споменатия маршрут. Какъв е проблема, че процента многократно зареждащи се бутилки продължава да пада? През 2007 имаше 240 милиона такива бутилки на пазара. Сега техният брой е около 61 милиона. От 2016 година спадът премина в изравняване, т.е. стойностите започнаха да се повтарят, остават същите. Така че от тогава насам нивата са приблизително еднакви. Вече няма спад. Но няма и повишение.
обикновено политиците, както и привържениците на околната среда, настояват за по-висока степен на употреба на многократно зареждащите се стъклени бутилки, но живота е такъв, че алминиевите кутийки и пластмасовите бутилки са много по-удобни. Така че, за съжаление, не виждам особено светло бъдеще за многократно зареждащите се стъклени бутилки. We started one-way packaging systems. И така, започнахме система и за опаковките за еднократна употреба. Има две отделни организации. Нашия орган за конкуренцията не ни позволява да ги слеем. Затова на практика работим с две системи. За потребителите обаче те са едно и също нещо. Те не правят разлика. И това е голямо удобство за тях. Те виждат автомати, които отиват на едно и също място. Ако е пункта за ръчно предаване, също няма разлика за тях. Сортирането се извършва на по-късен етап и потребителите изобщо не разбират това. След сортирането важа отива при производителите. Някои производители на многократно зареждащи се стъклени бутилки ползват системата за амбалаж за еднократна употреба за събиране. Например, Coca-Cola. Те се съгласиха администраторът на депозитната система да събира многократно зареждащите се бутилки от тяхно име. Тоест, те преминават през нашия център за преброяване и подготовка. Всички имат полза от сътрудничеството между двете системи за еднократна употреба и многократно зареждащите се. Преди да бъде въведена система в Литва, беше направено едно проучване от името на правителството, което показа, че 70% от потребителите искат такава система за връщане на опаковки. Въпросът беше, според вас има ли нужда Литва от депозитна система за опаковки за напитки. 70% твърдиха. Това означава, че потребителите наистина са били ентусиазирани. А също време обаче е важно какво се случва с този ентусиазъм, защото възможно хората се сблъскват с големи неудобства. Много литовци живеят в малки апартаменти, в тесни квартири. Те трябва да събират амбалажа, да го държат, да се погрижат то да е в добро състояние, за да могат да си получат депозита. Да занесат съответния амбалаж до магазина. По време на всички тези, целият този процес, техният ентусиазъм може да се загуби. Може да се окаже така, че по-малко от 70% се склонни да проследят цялата тази верига. Какво се случи обаче? Ние започваме да провеждаме същото изследване всяка година след стартирането на системата. И установихме, че 95% от потребителите са доволни от начина, по който функционира системата. Както ви казах, потребителите не правят разлика между двете системи, но са доволни и от двете. 93% казват, че тази система е необходима. 92% посочват, че в парковете около езерата има по-малко буклук, по-малко отпадъци, че замърсяването е намаляло.
Излагах ви преди малко, не 93, 97% от потребителите твърдят, че тази депозитна система е необходима. Тоест, на хората тази система им харесва. Всички, които твърдят от името на потребителите, че това не е удобно, че това е скъпо и така нататък, не е прав. Потребителите казаха своята дума. Виждаме ни същи данни всяка година, откакто системата, процента остава същия. Много често аргументите, свързани с контейнерите и системата, имат връзка с страхове, че хората ще бъдат обезкуражени. Те ще платят за опаковките и това пък ще ги демотивира да сортират и носят други опаковки. Но, напротив, оказва се точно обратното. 5% признават, че въвеждането на депозитна система ги е окуражила да мислят за сортирането на различните видове отпадъци по-отговорно. Тоест, хора, които не са сортирали и разделяли отпадъците, са започнали да го правят, защото заради системата са започнали да отделят онези опаковки от напитки, които са били за повторна или еднократна употреба, но са били годни за връщане. Така че радваме се на голяма подкрепа от нашите потребители. Партньорите съответно също са доволни, както и търговците на дребно, производителите. Изобщо никой не се оплаква, че му излиза скъпо. Между другото, питали сме потребителите и следното. Дали смятат, че системата е справедлива? Направихме това проучване след първата година на въвеждане на системата. Средно за поддръжка на системата се харчат по около 5 евро допълнително на година от страна на потребителите. Ние се обърнахме към тях и попитахме колко често пият напитки с опаковки, които могат да се върнат в депозитната система и как им се струва увеличението на цената, свързано с субсидиите. Мнозинството, 54% от потребителите, твърдят, че това ги устройва, че не виждат проблем. Допълнително около 14% заявиха готовност да плащат дори повече, за да имат по-чиста околна среда. Така че никой не се оплаква. Толкова от мен. Готов съм за вашите въпроси. Имам един въпрос вече. При връщането на стъкло не съществува ли опция да се почисти и използва отново? Тъй като рециклирането на стъкло е много енергоемко начинание. But you use energy washing bottles. Ползва се обаче енергия и за измиването на бутилките, за логистиката и така нататък. Нямам много точни изследвания, за жалост не са правени такива. На мен ми плащат и за бутилките за многократна употреба, разбира се. Нашето дружество управлява и бутилките за
частна употреба, така че аз подкрепям и тях, но трябва да сме реалисти. При бутилките за многократна употреба, те трябва да са с химикали. Трябва да се измие етикета, да се измие отвътре. Логистиката е много по-скъпа. В същото време е и доста по-енергоемка от рециклирането. Въпреки това, като цяло, вероятно все пак е по щадящо за околната среда. Но как да насърчим хората да ползват бутилки за многократна употреба? Как да ги мотивираме? Не знам. Тук има още един въпрос. Вашата организация е 100% частна. Това е въпрос. Но депозитната система е създадена от правителството по закон. Моля, опишете начина, първите стъпки с правителството в тази посока. Просто искам да го преведа за всички участници. It's very very simple actually. Всъщност е много просто. Няколко реда трябваше да бъдат добавени в законодателството за упаковки. В закона има един списък с типовете упаковки, който показах в презентацията, списък на продуктите и се казва, че за този тип упаковки и продукти трябва да се взима депозит от потребителите и след това да им се връща, когато върнат. И че тази система трябва да се управлява от индустрията и търговците на дребно. Когато правителството издаде наредба, с която установяват стойността на депозита, но по закон правителството трябва да установи стойността на този депозит по съвет на дружеството, което управлява депозитната система. Ние ги съветваме, като разбира се министър на околната среда ни надзирава. Ние всяка година трябва да подадем към министър на околната среда доклад за дейността си през годината. Но правителството не плаща нито едно евро от бюджета за управляването на системата. Тя се финансира и управлява изцяло частно от нас, но е задължително. Супермаркетите и или на други места. Пари ли връщат или касов бон за осребряване в магазина? Кой се грижи за поддръжката в изправност и зареждането с монети? Кой се грижи за какво, извинявай? Има различни подходи. В някои магазини автоматите за обратно изкупуване са вътре в самия магазин, при други има отделни будки. Много често е на паркинга на големите супермаркети и са на паркинга си. Ползват едни будки като отделна малка сграда, където има, да речем, два или три автомата за обратно изкупуване и е съвсем близо. Закон не може да е на повече от 150 метра от търговски обект. Не повече от 150 метра. Някои магазини като Lidl имат политика автоматите да са само вътре в магазина.
е различно. Какъв, впрочем, беше другия въпрос? Дали връщат пари в брой? Не мисля, че някъде дава пари в брой. Защото тогава този автомат ще стане много сложен и ще има риск да бъде ограбен. Дава касова бележка и с тази касова бележка отиваш в магазина, където можеш да получиш пари в брой, но обикновено това, което хората правят, е, че си взимат бележката, пазаруват и след това им се приспада от стойността на пазара. Ръчното събиране в малки магазини, те ти дават пари в брой, но по-често приспадат от покупки. Можеш и да дариш тези пари за благотворителни каузи, особено при автоматите. Имаме ли други въпроси? Де си, мютната си? О, извини. Ще ви помоля да задавате въпросите си на български, за да може всички да ги разбират. Не съм сигурна, че разбирам какво имате предвид под all kids in the country. Става дума за всички пазари, всички супермаркети. Въпросът е какви са първоначалните инвестиционни разходи. Actually, we cover all. We have the exemption that. Имаме изключение. Магазините с по-малко от 300 квадратни метра площ са освободени от задължението да приемат обратно опаковки. Също и бензиностанциите са освободени от това задължение. Въпреки това, бензиностанциите не участват, но повечето магазини, дори тогава, когато не са длъжни, въпреки това участват просто заради конкуренцията. Нали си представяте, ако вие сте малък магазин и решите, че няма да приемате опаковки и вашия конкурент е същия размер, но приема опаковки, връща депозит, къде ще отидат потребителите? Еми ще отидат в магазина, където взимат опаковки и там ще се похарчат парите. Така че обикновено участват всички. Ние даваме автомати за обратно изкупуване на всеки магазин, който има нужда от такива, но въз основа все пак на реален обем. Той трябва да се изплати. Това е нещо скъпо и трябва да се изплати. Що се отнася до първоначалната инвестиция за Литва, ние сме един много малък пазар. Инвестирахме около 5 милиона евро за център за преброяване, за инфраструктура и поне 22, може би по-скоро 25 милиона евро в автомати за обратно изкупуване. Но инвестирането в тези автомати беше направено от производителя на автоматите. Той инвестира и ние му плащаме на него за всяка върната бутилка. Така че първоначалната инвестиция беше 5 милиона евро, което обаче не значи, че ние като индустрия е трябвало да вземем 5 милиона евро от джобовете си. Трите най-големи играчи
големите пивоварни компании дадоха банкови гаранции. Ние създадохме дружеството, което управлява системата. Аз съм управителя, регистрирани сме като частна компания и трите най-големи пивовари дадоха банкови гаранции на дружеството. Така че дружеството получи кредитна линия от 5 милиона евро и продължава да си има тази кредитна линия от 5 милиона евро, за да започне дейност. Това беше задължително, но ние бяхме изчислили, очакваме много по-ниски нива на събиране за първите години, така че бюджета, който бяхме предвидели, беше недостатъчен. Наложи се да увеличим субсидията и таксата от индустрията. Не искахме да я увеличаваме толкова и затова пивоварите любезно се съгласиха да удължат банковата гаранция, което значи, че ние все още я ползваме, за да управляваме паричния поток и сме дружество с нестопанска цел. Така че първоначалната инвестиция беше около 5 милиона евро, плюс отделно автоматите за обратно изкупуване. Но ако трябва да дам на България някакъв съвет, вие сте по-голяма държава и ви е нужна по-сериозна инфраструктура, така че при вас един завод за преброяване няма да бъде достатъчен. Ние имаме само един в Вилнюс, много добро място. На вас със сигурност ще ви трябват повече. Но вие имате и много по-големи компании, които могат да си позволят да ви дадат по-големи гаранции, за да удовлетворят нуждата от паричен поток и да го управляват. Така че мисля, че финансирането не е толкова сериозен проблем, колкото би могло да изглежда. Един последен въпрос, преди да затворим тази част и да преминем в дискусия. Може би към двамата ни лектори, съвсем накратко. Има въпрос дали възстановените депозити на физическите лица се облагат като данък? Гледали се на тях като доход? Дали се облагат данък на тях? Извинявайте. Ей, Томи? Не. Те са освободени и от ДДС, мисля във всички страни. Не, в Финландия имаме ДДС върху тях. Имаме ДДС. Вие сте изключение. 23-4%. Повечето страни освобождават този депозит от ДДС и това е отразено в касовата бележка и съответно така е програмиран и касовия апарат. В магазина трябва на етикета с цената да извадите депозита. Например, бутилка Coca-Cola, ако е 80 евроцента, пише плюс 10 цента депозит. И тези 10 цента депозит се плащат без ДДС. Те, касовия апарат начислява ДДС за този депозит. Просто е. При бутилките за многократна употреба се плаща ДДС само за депозита, който не е бил потърсен. За него да, плаща се. Различно е, защото там ние продаваме бутилката на потребителя, за да си я върнем. Но ако те не ни я върнат, тогава това значи, че ние сме продали бутилката и трябва да платим ДДС.
Мога да го обясня писменно, ако някой има въпроси. Мейла ми е наличен и бих се радвал да дам информация. Можете да ми задавате въпроси. На доданък печалби за физическите лица. What kind of income tax for physical persons? That is, let me try to explain it. It's a question of печалба за физически. Да речем, ако някой купи бутилка и платят депозит, когато я върне, му се връща депозита. Тук няма никаква печалба. Нищо не се печели. Нищо не печели потребителя. Но ако вие, да речем, събирате опаковки от улицата и ги връщате в магазина и така печелите пари, тогава това би трябвало да подлежи на облагане. Но това са дъвки за медиите, за презрението. Това не може да се контролира на практика. Но връщането на депозита не е доход. Мисля, че и дори най-строгия данъчен инспектор не би преследвал някой, който живее от това, че събира бутилки от улицата и от парковете и ги връща. Разбира се, ако той трябва да е изключително честен гражданин, може би би могъл да декларира този доход. Да, понеже леко закъсняваме. Ще спрем записа сега, за да може да имаме отворени въпроси и отговори и да не се притесняват участниците, че са записвани. Дали може да